Горе на тая мравка, като се засвятка. Да. Ама лошото е, че като седне, тя не може така да седи. Тя трябва нещо да дърпа, да такова, да онакова и не може много време да седи седнала така и да се люшка. Ама иначе като седне, като се засвятка. Първия момент. Не може така да... Значи, да споседи, че да се полюшка. Кажи, ние така ще живееме. На високи обороти. Няма време за мотане. Да, като сме седнали, ще вършим работа. Стъпи на кръче. Стъпи Стъпи на кръчетата, стига се от... Ага. Друг път класите са наравно. Къде е Ап, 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 ап. Аз не се правя клип. Клип ли правиш, но аз то съм се развикала и моя глас вече да изцветам качи. Едеме, бе. Чакай, бабо. Дай на Вичовеско да слапне. Дай му малко. Бабо! Какво правиш? Тръскаш. Да гръзни ме малко. Малко да гръзни.